служихме Светата Божествена литургия, за да си спомним един от древните пророци, свети пророк Илия, който с ревността си и с любовта си към Бога отдаде целия си живот, всичките си сили и изпълни най-първата Божия заповед: обикни Господа, Бога Твоего, с всичката си сила и с всичката си мисъл и с цялото си сърце. И окрилен от тая своя любов към Бога, всякога търсеше правдата и Неговото царство най-първо. На всички наши братя, които страдат, които са загубили домовете си, да им помогне в тази беда, за да могат да намерят не отчаяние, а да намерят път към спасение, за да се укрепят и да познаят, че наистина Божията благодат е тази, която спасява. Защото скърбите и изпитанията идват заради нашите грехове. Но също така и чудесата, великата Божия милост ни показва винаги, че има изход. Има пътят към спасение. Българскому народу наслов противния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Православным християнам на сопротив